Здравейте, приятели! Това е втората ни среща за месец юли. Днес ще ви дадем възможност да научите много интересни и полезни неща за здравословния начин на живот. Предоставяме ви тази възможност благодарение на провелия се във Велико Търново форум, наречен от организаторите Green Expo. Събитието включваше търговска и лекционна част, както и много спортни мероприятия. Нашата цел днес е да ви запознаем с различни хора, посветили времето и усилията си в популяризирането на идеята за здравословен живот. Разбира се, за днес сме предвидили и много фолклорни песни и танци. Но най-напред започваме с интервю с един от главните организатори на Green Expo. Здравейте, бихте ли се представили за нашите зрители? Теодор Неделчев съм и съм един от организаторите на Green Expo. Хайде да разкажем малко повече какво се случва на този Green Expo. Ами Green Expo е едно предизвикателство към всички да помислят за здравето си. На него представяме много изложители, услуги, продукти свързани с това как човек да се чувства по-добре, как човек да се чувства по-здрав и какво да прави, за да се чувства по-здрав. Включили сме много активности, спорт, които популярните така спортове, но и традиционните не сме пропуснали като йога, тайчи, древните китайски техники, баку-гуайма. Всъщност за всички посетители сме подготвили доста демонстрации, така че който дойде може да си избере нещо за него си. Ние събираме на едно място всичките разновидности. И когато човек почувства, че това нещо е за него, той ще си го избере, за да го приложи в ежедневието си. Това се провежда тази инициатива и за първи път? Да, за първи път е тази инициатива в МОЛ Велико Търново. А след това смятате ли, ако идеята се приеме добре, някакъв начин да се продължи, да се развива? Разбира се, да. Този тип идеи заслужават внимание и заслужават да се развиват. Здравейте, бихте ли се представили, как се казвате, откъде сте и с какво се представяте днес на изложението? Здравейте, ние сме семейство, от Пловдив сме. Значи това е една природна аптека от Пловдив, която има чудесни продукти както за здравето, така и като козметика, чиста натурална. Представяме се и с полезни чисти храни, които са полезни също за здравето, екстракти, уникални кремови за лице, за коса, за тяло, полезни сме на хората. Виждам, че наистина предлагате много интересни и полезни неща, като мурсалски чай, чия, бъз, базак. Малко повече да кажете за нашите зрители за тези продукти.
Ами, Бъс и Базак всички ги познаваме и всички сме ги ползвали. На нас не представлява интерес, защото дават страхотни резултати и клиентите, които ги приемат, са много доволни от тях. Бъс се препоръчва, когато трябва да усилим имунната система и горни дихателни пътища, за децата също е много добре. Базак. А когато предлагаме Бъс, тогава става въпрос за хора, които имат нужда от повече антиоксиданти и те се борят, Бъза се бори с туморни и ракови клетки. Другото, което така като на нас ни представлява също много голям интерес, птиците, когато тръгват да летят на юг, най-напред отиват там, където има бъзови храсти и дървета, ядат голямо количество и тогава могат да прилетят много дълго време, да летят без друга храна. Което то е просто подсказва, че това е една много качествена и хубава храна. Важното е да се храним с такива храни, за да си помагаме, защото живеем в много вредна среда вече. Кажете ни малко повече за действието на сините сливи, на мурсалския чай, на чията. По няколко думи. Значи мурсалския чай е известен, световно известен. Той е родината му е тук, значи високопланинско растение. Казва се мурсалски чай самото растение, но може да се прави във вид на екстракт, може да се прави във вид на сироп и във вид на чай се използва също като запарка. Има над 400 полезни компонента за човешкото тяло и за организма, така че това е нещо уникално. Защитено е като растение от ЮНЕСКО, но тук вече в България има и плантации, където може да ползваме това растение. Няма как да бъде иначе. А пък тези другите неща, които са нанотехнология, тя Красто може да каже и за тях повече. Ами, аз мога да ви кажа, че тези супер храни, които някои са приготвени по нанотехнология, като арония, да речем, ябълкови фибри, те са смляни на фини частици, които се освояват 100% от организма. Аз много си харесвам тази куприва, която е изключителна. Ние много често не я слагаме на масата си, а тя е просто един задължителен продукт. Съдържа много протеини, чията в нея има омега киселини, много полезни вещества, киноата съдържа много протеини, а ние няма откъде да си ги наваксаме, защото храната, която ядем, не е толкова качествена. Затова предлагаме тези неща, за да може човек, нали, да се добере до тези ценни вещества. Преди се чуло, видяло, ирги за мома да плаче, както е плакал Никола за гюзелта Кайрина. Никола бяло бакалче, рано дюкяни метеше, рано дюкяни метеше, люто Ирина кълнеше. Проклета да си, Ирино, дето ма хитро излага, излагата се ужени, ужени толко сдалече. Ранила сам си, ранила, чула сама.
Разкажете ни малко повече за действието на зеолита върху човешкото тяло. Значи, зеолита е един източно-родопски минерал, който в момента, този, който продаваме, е термично обработен, готов за употреба. Тази турбичка е за 5-литрова туба, слага се вътре, 3 месеца се долива само вода и се пие тази вода. Самия зеолит отдава своите качества, преструктурира водата, на решетъчна структура я прави, улавя свободните радикали и токсините, ги извежда от организма, повлиява също много заболявания и предпазва от много заболявания. Историята е на този минерал, че хората в този район, където се добива в източните Родопи, дълги години ги изследват и не са боледували от нашите модерни болести, макар че водят един същия живот като нас, пият и ядат същия храни, пушат като нас също, но няма такива модерни заболявания. Водата, която консумират, обаче минава през този зеолит и се обработва, да, преструктурира този минерал. В момента той е обработен термично, може да се пие директно водата 3 месеца, след което той се изтощава и вече трябва да се смени. Но също не може да се хвърли, а се слага на цветята, пак има полезно действие. Американци са направили 6 независими изследвания на зеолита, клиноптинолит е латинско му наименование, и са много доволни и сега го препоръчат, значи ви изкупуват го от България, защото е много полезен. Същия минерал се прави и във вид на прах. Защо? Защото хора, които са минали през химиолучи терапия, освен водата, която пият, консумират този минерал във вид на прах сутрин и вечер по една лъжичка, също е полезен за такива заболявания. И още едно хубаво свойство има, което, значи, той е професионална тайна, ще го кажа, независимо, че не сте клиенти. Този минерал, който е смелян на прах, когато се направи една консистенция с едно към едно с зехтин, се получава един мехлем, който е за трудно заздравими рани, като декубитални, варикозни рани. Слагат си бурканчето в хладилника и ползвате този крем за трудно заздравими рани. Това е.
Здравейте, бихте ли се представил? Здравейте, приятно ми е. Аз се казвам Катя Иванова, от Велико Търново съм. За първи път ли участвате на това изложение и с какво се представяте тук? Ами аз лично да, за първи път. С мен участва и съпруга ми Джорджо Контер, който в момента прави шацо масаж. Представяме шацо терапия. Това е японска терапия, която е много малко позната в България. Имаме огромно желание да запознаем повече хора с нея. Изкарали сме 3-годишен курс на обучение в школата, която се нарича Хакуша, и е школа, академия даже, за обучение на шацо масажи и биоестествени науки. Кое е по-различното на тези масажи? С какво са интересни? Ами, по-различното от тези масажи е първо факта, че се работи много на енергийно ниво, за обновяване на енергийния баланс в организма, тъй като много от заболяванията започват, нали, се дължат именно на това нарушаване на този енергиен обмен. Работи се по енергийните канали, които се наричат меридиани, и за които вече има научно доказателство, че съществуват, не е просто един мит, една легенда. Нашия организъм е като един перфектен компютър и целта на този масаж или тази терапия е да му помогнем той сам да открие къде, нали, има някакъв дисбаланс и да си го възстанови, тъй като така сме устроени, че можем да разчитаме именно на тези наши естествени ресурси. Искам да ви попитам, понеже казахте освобождаване на енергийните канали, а пък енергията идва от храната. Вие представяте тук и някои хранителни сладки неща. Да, наистина много неща могат да се направят за профилактиране и поддържане на нашето здраве. Ние тук участваме с сладки, повечето от които са от здравословни продукти и някои от тях също нямат термична обработка. Повече за съставките, да, какви продукти точно да ги изброим? Ами, например, с бадеми, с различни видове семки, с мед, с тези суровите, този вид сладки. И въобще има използване на пълнозърнесто брашно. Нали, по възможност се използват най-високо качествени продукти. Избягват се тия съставки, които са вредни. Доколкото знам, те се стремят и да не използват консерванти или поне да са възможно най-безвредните в много ограничени количества.
Здравейте, бихте ли се представили? Здравейте, аз съм доктор Силвана Попова. От една година работя с натуралните продукти, които искам да ви запозная. Те са три вида. Едното е за холестерол, другото за намаляване на кръвната захар и третото антиоксидант. Продуктите са нови за българския пазар, произвеждат се от българска фирма, но самото производство се извършва в Германия. Те са изцяло натурални, съдържат комбинация от съставки, които потенцират своето действие, така че се получава един мощен ефект. Капсулна е формата. Тя е направена по една японска технология, която е уникална също за България. Пелети в масло. Тази технология позволява да се съчетават несъвместими съставки. Освен това, позволява постепенно освобождаване на съставките в кръвта, така че една капсула е достатъчна за 24-часов интервал от време. Продуктите действат на клетъчно ниво, т.е. върху биомеханизма в биохимичните процеси в организма, което води до техния мощен ефект. Нямат странични действия, приемат се по една капсула на ден. Опаковките са за 30-дневен курс. Препоръчителният прием е 3-месечен, но още на първия месец има доказан ефект. Това го споделям като личен опит с моите пациенти. Те са много доволни, същевременно съм доволна и аз. На изложението участваме за първи път. Случайно разбрахме за него, но много се радваме, че разбрахме. Организацията е много добра, посрещнаха ни много добре и се чувстваме отлично, особено във Велико Търново. Значи съставките са изцяло натурални, използват се екстракти, които са патентовани. Едното е екстракт от броколи, другото е екстракт от червен ориз и третото е екстракт от тученица. Освен това съдържат селен, хром, бета-глюкан, масло от годжи бери, масло от орех, които допълнително засилват действието им.
фолклорът – живата памет на човечеството. Под това мото предстои да се проведе 6-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk от 18 до 28 август 2016 година в едни от най-красивите български курортни селища – Бургас, Несебър, Слънчев бряг, Обзор и Свети Влас. Музикални изпълнители от цял свят ще представят фолклорното богатство на своите култури. Право на участие имат успешно преминалите предварителна селекция, вокални групи, танцови състави, фолклорни ансамбли, духови и народни оркестри, индивидуални изпълнители. Наградната система включва златни, сребърни и бронзови медали в 9 категории и 2 възрастови групи, както и номинации за голямата награда Златен Орфей. Гран-при Златен Орфей, диплом абсолютен световен шампион по фолклор, парична премия и световна популярност очакват победителя. Заповядайте и нека фолклорът бъде с вас! Черноморски събор Еврофолк. Неговото 13-то издание ще се проведе от 1 до 10 септември 2016 година в българските черноморски градове Приморско и Китен. Право на участие имат музикални деятели, инструменталисти, певци и танцори от цяла България и от целия свят. Съборът е носител на сертификат за качество от Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Черноморски събор Еврофолк ви очаква. Заявете участие и добре дошли! Покажете майсторство на сцената, спечелете високи отличия и телевизионна слава. Дайте своя принос за съхраняването и разпространяването на фолклорното изкуство. Създайте нови приятелства и се забавлявайте! Бихте ли се представили? Здравейте, казвам се Мария Маринкова, от Батак съм и имам офис в град Велинград на всички тези чудеса, които тук представяме, а това е руския камък Шунгит.
Вие участвате за първи път в това изложение? Ами аз лично за първи път идвам в Велико Търново, за да представя Шунгита. Колегата Емил е от Велико Търново и с него работим по тази тема от 4 години. Не е много познато. Дайте малко повече яснота за нашите зрители. Да, наистина за България е нещо, което не е толкова познато и разпространено. Лично аз разбрах информацията благодарение на Емил, който преди почти вече 4 години написа един проект по еврофондовете и спечели проект на тема Шунгит. Какво е Шунгита? Това е камък, който го има само на едно место в света, а именно това е Руската република Карелия. Той се среща изключително рядко, само едно находище и все още никой не може да каже какви са залежите на този чудоден камък. Той е познат още от времето на Петър I, там има изграден санаториум, дори в този санаториум се е лекувал самия Петър I, тъй като е имал проблеми с бъбриците. И когато са започнали терапия с шунгитова вода, той е получил един добър лечебен ефект. И дори има издаден царски декрет, с който той задължава своите войници да носят по едно ето такова вълшебно камъче, което да ги предпазва от всякакви болести, зарази и от всякаква лоша и негативна енергия и информация. Само носенето на този камък близо до тялото ли помага да се чувстваме? Само носенето на камъка може да ви помогне, допира със самия камък. Наистина носят много добри вибрации върху нашето тяло и по този начин ние балансираме енергиите. Дамата, която тук вие виждате в момента, просто държа хармонизаторите. Това са хармонизатори, които наистина дават и уравновесяват всичко това, което ние имаме като приток на енергия. И ако имаме, да речем, определени блокажи, определени в момента състояния, които ни носят негативни емоции, блокирани чакри, камъка реагира по един безкрайно интересен начин. Когато го хваним с лявата ръка, винаги се държи шунгита, а в другата ръка е стеатит. И процесът не е нужно да бъде по-дълъг от 10 минути. Това изчиства цялото напрежение, което имаме в тялото. Знаете, че стрес е една модерна болест на 20 век. Нещо, от което ние искаме или не искаме, няма как да се предпазим. Но това е едно средство, което наистина ни носи много положителни качества и добро въздействие върху нашия организъм. Правили сме замервания с радиестезични апаратури, с аура камера и човек много бързо може да се ориентира как му въздейства самия камък. Oh,
какво е болестта? Болестта е един вик на нашето тяло, че ние трябва да обърнем определено внимание на даден наш орган. Знаете ли какво съм научила? Няма нелечими болести, има нелечими хора. По принципа българина е недоверчив. Аз лично съм интуитивен човек и когато за пръв път докоснах тези хармонизатори, никога няма да забравя каква връзка направих със самия камък. Процесът беше нещо запомнящо, нещо, което при всеки е индивидуално, защото всички ние сме в различно състояние. Ние сме една сфера изпълнена с емоции, но трябва да знаем как да си балансираме емоциите. Това е нашия проблем. Да правим баланс на самите енергии и да не отдаваме толкова голямо внимание на негативните неща, които ни се понасят. А ние избираме кой път да поемем. Дали положителния, дали пътя на негативните емоции. Аз съм избрала пътя на положителните, добрите вибрации и това нещо го правя с невероятно желание хората да осъзнаят колко малко ни трябва. Дори докосването на едно камъче може да ни даде отговор на много неща, които ние не можем да си отговорим. Благодаря, това е един позитивен завършък на нашия разговор. Здравейте, представете се. Мими Алексеева. Направихте един интересен опит. Как се чувствахте? Как се чувствахте преди, след това и какво усещането, което изпитахте? Преди бях под напрежение и когато хванах камъните, ми се разтупка сърцето много силно и главата ме стегна. Ето тук все по-очета най-силно беше. Сега се чувствам добре, без напрежение. Само да допълня, значи, когато човек има определен блокаж, точно това се получава с шунгита. Там, където е напрежението, камъка отива точно там. Ако някой има проблем с коляното, камъка реагира първо на болното место. Точно там започва. Изчиства се този блокаж и след това енергията тръгва да се разпределя равномерно. Така че много правилно вие го споделихте, но аз исках да ви чуя сега. No!
Смятам, че и днешната ни среща беше полезна за вас, уважаеми зрители. Дадохме ви възможност да се докоснете до идеите за здравословен начин на живот на участниците в Green Expo Велико Търново 2016. Развеселихме ви с дозина фолклорни изпълнения от сцената на Старопланински събор Балкан Фолк. Непременно бъдете наши зрители и следващият път, когато наши гости в студиото ще бъдат професор доктор Георги Николов Георгиев, инженер-физик, виден български учен със световна популярност и авторитет. Неговата сестра Мариана Николова Георгиева Гросе, доктор по физика, също учен със световна известност, и тяхната майка Трифонка Романова Поп-Николова. Основна тема на разговора с тях ще бъде просветителството с цел запазване на българските традиции, обичаи и нрави. До среща другата седмица, приятели!